Готово. Така продължаваме. Първо аз слагам спиралата и после си ги свивам. Защото така повече ми харесва. Добре. На камерата аз не се виждам много добре. Това е третия път, в който си слагам спирала днеска. Днеска съм си повторила миглите 3 пъти. Сутринта, на обяд и сега. Преди защо едната мигла е по-хубава от друга? Значи, това спирала ме дразни. Не мога да си намеря моята. Ето. Прищипах се. Сега ще се разпа. Опа, тук съм цапана с сладолет. Добре, ще се върна, когато оправят пирамиди. Малко да ви кажа, че това е моята спирала. Любима. Тази златиста спирала, даже вижте как ви стига тук. Тези гледа как се гледа. Добре, аз мисля, че гримът е готов. И да. Добре, има още малко. Те, че мисля да добавиш. Като цяло, какво? В чантата си имам колко пари. Така. 20, 30, 40, 50, 60, 70. Имам 70 стотинки. Обаче съборих едната стотинка.